M70 направи своята световна премиера на щанда на BMW в Шанхай. За оцветяване на купето на луксозния автомобил са използвани двуцветни лакове на основата на биомаса. M70 е най-мощната и най-луксозна версия на i7. Това е и най-мощният M модел с 100% електрическо задвижване. Тежкият 2,8 тона автомобил се задвижва от два електромотора, отпред с мощност 258 конски сили и отзад с мощност 489 конски сили. Общата системна мощност е 660 конски сили, а общият максимален въртящ момент е 1015 Нм, но при активиране на системата Launch Control за кратко този показател нараства до 1100 Нм. Това позволява ускоряване от 0 до 100 за 3,7 секунди. Максималната скорост е електронно ограничена на 250 км в час. Батерията с капацитет 101,7 кВт-часа позволява зареждане с мощност до 195 кВт и осигурява автономия от 490 до 560 км. Ако се наложи, може да се активира системата Max Range и тогава с ограничаване на мощността може да се достигне 25% по-голяма автономия.